пияна и моят пол. Трябва ми един васил. Трябва ми. Как си ти? Добре съм. Че днес ти беше малко нелесно, видях. И после съжалих, честно казвам, че не дойдох да те успокоя и иска да проверя как си. Че да си кажа, все още ми е малко тъжно, защото аз много обичам майка ми, както на алкохол. Тя не живее в България, живее в Германия. И понеже аз не съм виждала за много дълъг период от време, и аз, когато ми е трудно и ми става още малко, предпочитам да не я видя и да не я чуя, защото много емоционално да се стрина, а аз нямам право на това нещо в момента. Ами, защото аз се познавам и предпочитам за този момент съм издържала, ще издържа още малко. Направи впечатление, че той се интересува от това как аз съм се почувствала много. Аз съм се чувствала след това и как се чувствам сега. Което ми показва, че той има интерес към мене. Сега ми е готино, но мислех си, че изобщо не ми е алкохол, но ми буди настроението. За сега. Мисля, че на всички ни е до малко по-вести. Всички имаме нужда малко да ни Добре ми буди. Удоволствие, кажи.